няколко ноти. Не спирай да гледаш партитурата. Не е нужно да свириш по памет. Нали? Tu mirada se nota y te quiero ver. Cuando vos hablas, se choca, puede suceder. Llámame pronto, que noto que empieza a doler. Quedo mirando tu foto del verano, del verano. Yo sé que tú eres para mí, me siento tan cerca de ti. Abrázame y descubrirás que con un beso no te irás jamás. Yo sé que tú eres para mí, me siento tan cerca de ti. Abrázame y descubrirás que con un beso no te irás jamás. Добре. Точно това искам. Браво. Наистина ли ти хареса? Определено. Личи си, че харесвате това, което правите. Имате връзка помежду си и за това продължавайте. Как може? Добре съм, няма проблем. Аз бих подредил различно. Трябва ни някой, който да подреди всичко. Спокойно, ще се погрижа. Да се грижи и за административната част и да може да готви. Това е. Татко, аз ще се заема. Май се сещам за някого.